Спри и се замисли. Представи си, че това е твоя живот. От началото до края. Ти избираш с какво да го запълниш. Най-важните неща заемат най-много място от нашия живот. Представете си, че това е семейството ви, здравето ви и те заемат най-много място в живота ни. След това, по важност е нашата работа, нашето образование. Те заемат по-малка част от нашия живот. А най-малко място трябва да заемат негативните емоции и негативните преживявания. Нека нашия фокус да не е към тях. Те заемат своето място в живота ни, ето промъкват се между всичките важни неща, които имат смисъл, но и без тях не може. За съжаление, те са в нашия живот, в нашето ежедневие, но те заемат най-малко място. Нека и нашия фокус към тези малки неща наистина да е най-малко. Ето, че нашия живот се изпълни и с важни неща, и с второстепенни неща, и с други предизвикателства. Знам, всеки ще каже, заед съм, нямам време, но когато някой приятел ви се обади и ви покани на кафе или на по чаша сок, моля ви се, не им отговаряйте, нямам време. Ще го демонстрирам. Между всичките важни неща винаги има време за чаша кафе с добър приятел, с който да споделим, да се усмихваме и да се насладим на живота ни. Отбележи в коментар с кой искаш да пиеш чаша кафе.